Положението е дърбърсто чадъра. Защото ще си говоря някакви неща в това видео, които са напълно свободно съчинение. Реших да направя този сбирщайн от малки порции видеа, за да използвам момента да ви кажа, че повечето неща, които качвам, ги качвам всъщност на стори и никога не стигат до фида на страницата. Иначе не съм йога, не ми е лесно да правя йога, не съм гъвкав, така че без коментар относно упражненията ми във вода, просто си се забавлявам. Това за сторитата реших да ви го кажа, защото виждам, че се трупат страшно много нови последователи в страницата. Сторитата ми се гледат по принцип страшно много, но реших да го анонсирам, за да го знаят и новите хора, които идват в моето дигитално пространство. Оказва се, че съм интересен, дали съм го целял или не, по-скоро не. Но при положение, че е факт, просто искам да знаете, че десеторно повече съдържание, което никога не достига до фида, може да гледате ежедневно на стори. А иначе тази китка от видеа е събрана от 14-дневната ми ваканция в Гърция, от ежедневните ми пътувания из гръцките села. И всичките кадри описват начина, по който обичам да живея, с много нормалност, с малко лукс, с изключително много движение, с любов и уважение към природата и най-вече с осъзнаване на момента тук и сега.